Стани. Животното иска да зреви. Бензин иска, момчета, тя бензина свърши. Да, я налей ти малко, да. Тя го излапа. Тя го глътна тук, Чакай. половин кило. Аучното животно. Брат, тя за това не може да ходи. Чакай. Не може. Биро, бяга от там, дупе. По маркучите остана 1 литър. Тук трябваше един голям съдяк и 5 литра тури. Сега ще изреве. Да, но човек, дай. Аре! Тя е готова. Ма направо иска да зреви тук филтъра, човек. Чакай! Ще филтъра ще Оле, падне. не майко, тук ще падне шишето, бе! Знаеш как тук, бе? Ще хайбая в киповете. Давай, братле, ти животно ще запали зверски. Без газ, без газ. Какви наченки дава да си иде, махи. Няма, нали? Да.